Здравейте, читатели! Добре дошли в последния влогмас за тази година. Нека кажем, че тази година беше чернова. Научих доста неща, които ще поправя другата година. Като цяло другата година ще е доста по-различен. Но все пак реших да направя един последен влогмас, защото от доста време планирам това видео и наистина искам да го направя. Та, както сте разбрали от заглавието, днес ще чета за 24 часа. Пробвала съм се 2 пъти, мисля, че 3 пъти. Почти всеки път съм заспивала. Ако не се лъжа, стояла съм до 3-4, от 4 вече ми е ужасно трудно. Така че сигурно и този път така ще стане. Няма да се насилвам да стоя до късно. Ще се постарая, но няма да се насилвам, когато забележа, че вече не мога. Наистина ще си лягам. И тук имам няколко книги, които може би искам да прочета. Тоест искам да прочета, но осъзнавам, че не всички ще прочета в това видео. Тъй като започвам видеото вечерта, сега е 5:50, ще го почна някъде към 7, може би. Тъй като го почвам вечерта, ще започна да чета на Kindle. На Kindle в момента чета Анастасия на Софи Ларк. Буквално съм на половината книга съм и ми е много интересно. Другите книги са вече по-коледни, като Километри любов по Коледа на Теодора Жиленова. Това е повест и я получих заедно с кутията на Теодора Жиленова. Следващата книга е Коледният календар. Тази книга купих доста непланирано, но звучеше доста интересно и корицата много ми харесва, затова доста се вълнувам за тази. Коледа край фара на Джени Хейл. Тази книга ми беше подарена от една приятелка миналата година и от толкова дълго време се каня да я прочета. Нямам търпение и за нея. Тъй като искам да започна да чета Агата Кристи, си купих и Коледата на Пуаро. Чела съм 2-3 книги на Агата Кристи, но така и не ги довърших. Нейното писане ми е малко бавно, но продължавам да се опитвам, защото наистина искам да прочета поне една нейна книга. Коледна песен на Чарлз Дикенс, Малки жени на Луиза Мей Олкът. Съжалявам. Днешното видео ще го започнем с Анастасия и може би на следващия ден вече ще почна с коледните книги и ще оставя Анастасия малко на страна. Въпреки че не искам, защото буквално изяждам тази книга, не мога да спра да мисля за нея. Всеки път, щом не чета, мисля за нея. И още от сега знам, че е 5 звезди. Дори няма нужда да я дочитам, просто знам, че ще е 5 звезди. И ми е много любопитно да видя занапред как ще се развиват нещата. Всъщност реших първо да започна с тази, тъй като още е доста рано и няма да угасяме скоро лампите да си лягаме, така че започвам тази. В момента сме минала 1 час вече и съм на 38 страница. Правих малко паузи и в крайна сметка излезе малко промяна. Ще правя това предизвикателство с една моя приятелка, именно Зелиха. В момента говорим даже. И тя също има блог за книги. Ще го оставя тук, ако искате да я последвате. И много така непланирано започнахме да четем заедно. И да, това е малкият апдейт. За сега книгата, повестта е доста интересна. Малко ми е странна, но ми е любопитно да видя как ще се развие действието. И
си взех мандаринки. И ще ям мандарини. И да, това е. Така, вече сме 23-ти. Честно казвам, искам да публикувам това видео на 25-ти. Надявам се да успея до тогава. Та сега часът е 10:15 и ми остават, божечко, 15 часа и 25 минути. Реших, че е време за малък апдейт. Та не помня за какво говорех вчера, ако трябва да съм честна. Не помня дали ви разказах за тази книга, за тази повест. Нямам спомен. Ще направим малък апдейт за нея също. Историята ми хареса, беше интересна. Действието се развиваше доста бързо, което, не знам, предполагам е нормално за повест, не съм сигурна. Като цяло ми хареса, но на главната героиня доста време и отне да осъзнае, че
този човек не е за нея и че й вреди и че й придава само болка. Придава само болка. Както и да е. Още спа. Но като цяло беше интересно четиво, хареса ми. Тъй като я няма в Goodreads, не съм и отбелязала, че съм я чела, нито съм и дала рейтинг, но бих дала 2-3 звезди. Това е за тази. Така, след това залиха почна One Day in December на Джоси Силвър и тази книга се разказва за едно момиче, което е в автобуса и вижда на спирката едно момче, което чете книга, погледите им се срещат, тя се влюбва от пръв поглед, но не успява да се запознае с него. И тогава го търси цяла година и е просто с разбито сърце, защото не може да го намери. И какво се оказва после? Той е новото гадже на най-добрата й приятелка, която също е и нейната съквартирантка. Какво да кажа за тая книга? Започна много добре. Книгата започна много добре. Хареса ми самата идея да търси момчето и да се чуди дали и той я помни и всичко това. Но това с най-добрата приятелка въобще не ми допадна. Смятам, че това е огромно предателство. Просто почва да става много зле нататъка. Там 30-40% вече ставаше много зле. И героите тотално се промениха. Нямаха нищо общо с началото и самата развръзка на книгата нямаше абсолютно нищо общо с началото. Тотално забравихме за това момче от автобуса, което тя търсеше. Имаше ужасно много драми. Все едно гледаш сапунка, буквално. Драма след драма, след драма, след драма. Не се спряха. Затова реших да спра книгата на 50 и няколко процента, ако не се лъжа. Нямам спомен, но знам, че снимах, когато я DNF-нах, така че вие сигурно сте видели. И спрях да я чета към 2,5. И щом я DNF-нах, дадох и 3 звезди, но сега бих и дала по-скоро 2. И след като я DNF-нах, прекарах 1,5 час, в който просто прелиствах, защото исках да видя долу-горе как завършва, какво се случва нататък. И много се радвам, че не си губих времето с това да разбера истински какъв е края, защото според мен не се заслужаваше загубата на тези 2 часа, които ми оставаха от книгата. 2 звезди на тази книга не ми допадна. Може би ако периода на действието не беше толкова дълъг и наистина се придържахме към концепцията с намирането на момчето от автобуса, щеш да ми хареса повече. Започнах коледния календар на Холи Касиди и съм прочела 40 страници до сега. Доста е сладка, харесва ми. Определено е много по-добре след това разочарование. Караме да се чувствам по-добре и отново в коледното настроение. Героите са супер сладки, самата идея е много сладка. Не очаквам много, защото все пак е коледна книга, но доста и се наслаждавам и ми е любопитно да видя как ще се развият нещата. Книгата се разказва за Кали, която не току-що, преди няколко месеца се е разделила с гаджето си, с което са били вече 10 години, нещо такова. И са живели заедно, родителите им са съседи, най-добри приятели, така нататък. И тя се премества да живее при по-голямата си сестра Анита. И просто е с разбито сърце, ни са живее, се социализира, не иска да прави нищо. Затова Какай решава да направи коледен календар с предизвикателства за всеки ден. И ако изпълни предизвикателствата, получава награда.
Вечерта приключих коледния календар около 11 часа и прекалено много ми се доспа, затова си легнах. На сутринта започнах Коледата на Пуаро на Агата Кристи. Накратко, тази книга се разказва за милионерът Саймън Ли, който кани в имението си всичките си роднини. За тяхна голяма изненада се оказва, че господин Ли е променил завещанието си. Когато няколко часа по-късно той е открит с прерязано гърло, възникват два въпроса. Как извършителят се е промъкнал в заключената му спалня и дали Еркюл Пуаро ще разгадае кой е убиеца. Книгата беше интересна още от първата си част, в която Агата Кристи ни запознава с нашите главни герои, а именно роднините на Саймън Ли. Те са определено доста интересни персонажи, всеки различен по свой си начин. Хареса ми това как авторката ни ги представи, всеки с скрита тайна, замисъл и като цяло да те накара да се усъмниш във всеки един от тях. Часът е 9:40. Остават ми 1 и 58 минути. Довърших Коледата на Пуаро на Агата Кристи. Изненадващо и давам 5 звезди. Много ми хареса. Не можех да я оставя днес. Беше ми много любопитно. Опитах се да разбера кой е убиеца и се провалих с гръм и трясък. Наистина не го очаквах това. Имам 2 часа, което означава, че няма шанс да довърша някоя по-дълга книга, което означава, че трябва да започна някоя кратка. В принцип мога да почна която си искам, но не знам. Мога да започна Коледна песен или Коледа край фара. Тази е кратка, буквално е 266 страници, но не знам дали съм в настроение за романтика. Романтиката напоследък ми дойде малко в повече, така че сигурно ще започна Коледна песен. Добре, знам, свърших чаленджа вчера вечерта, но всички спяха. Нямаше как да снимам и да се чува този звук. Затова просто много исках да има такава част във видеото, затова го направих наново на последните 5 секунди. Най-накрая приключих чаленджа. Много съм щастлива.
Това беше изненадващо дълго. Не очаквах да ми отнеме толкова много време, но се радвам, че най-накрая приключим. И сега ще направим бърз wrap-up на видеото. Само да отворя правилната книга в Kindle-а ми. Така, и днес не успях да се наспя. Сестра ми се събуди в 6:30, за да отворим подаръците, както и да е. Така, първата книга, която прочетох в това видео е повест и е Километри любов по Коледа. Много ми хареса, ако трябва да съм честна. Главната героиня малко твърде късно осъзна кое е правилното решение. Смятам, че отне прекалено много време и смятам, че правилното решение беше очевидно. Но като за начало на челенджа и като кратко бързо четиво е доста добра. Хареса ми. След това прочетох с Зелиха One Day in December. Между другото, тя има още 12 часа. Съжалявам го, той момиче направо. Малко се разминахме с часовете, но поддържахме връзка коя какво чете. Но тази поне я четохме заедно. Стоях до 3 часа, за да я чета. Аз останах много разочарована от нея, докато Зелиха и даде, мисля, че 4 звезди бяха. На нея много я хареса. На мен драмата ми дойде в повече и смятам, че ако нямаше толкова много драма, ако се придържахме към първоначалната идея за намирането на момчето от автобуса, ще да ми хареса доста повече. Колко звезди дадох? 2 или 3? Мисля, че и дадох 3, но не съм сигурна. Като цяло не останах много очарована от нея, но началото ми хареса. Първите 20-30% много ми харесаха. След това прочетох коледния календар на Холи Касиди. Тази много спонтанно я купих и въобще не съжалявам. Беше страхотна, супер сладурска и много интересна. Определено харесах главната героиня. Смятам, че в смисъл не е кой знае какво, но много я харесах. И единственият проблем с тази книга е, че към края ми стана прекалено лигава. Главните герои се повтаряха едни и същи мили думи, малко ми дойде в повече, но като цяло беше доста сладко, бързо, лесно четиво. Определено влязох в коледно настроение след тази. Следващата книга, която прочетох, беше Коледата на Пуаро на Агата Кристи. Това беше изненадваща 5-звездна книга. Аз не очаквах да й дам 5 звезди, останах очарована. Много ми хареса, изключително много ми хареса, ужасно бързо я прочетох и не можех да я оставя. Исках да знам какво ще се случи. Героите бяха много интересни, всеки различен сам по себе си и това ми беше много интересно. Всеки имаше тайна, това също много ми хареса. Знам, че повтарям, че всичко много ми хареса, но наистина много ми хареса. Ще извинете повтарянето. Края, разбира се, не го очаквах. Имах предположения, както казах, се провалих с гръм и трясък. Откъде можех да знам, че това ще се случи? Нямах никаква представа, въобще не очаквах. Както и да е. Определено ще прочета други книги на Агата Кристи, вече след като прочетох първата си нейна книга. И накрая ми оставаха 1 и 58 минути. И започнах Коледна песен на Чарлз Дикенс и стигнах до 42 страница. Мисля, че спрях... мисля, че таймера спря към 11. И да. За сега ми харесва, доста е интересна. Мисля, че съм я чела, като съм била малка. В смисъл, ясно е, историята е позната на всички, но не знам, на мен ми е прекалено позната. Нямам спомен да съм я чела, но кой знае. Това бяха книгите, които прочетох за 24 часа, или поне наполовина някои. Много се радвам, че успях да споделя това тежко, трудно преживяване с вас и с Зелиха. Тя определено ми помогна. Не мисля, че ако го правех сама, щях да успея да се вдъхновя, да се напъна да прочета и да свърши таймера. Затова благодаря Зелиха, че се съгласи с мен. Нямам търпение да си направим още предизвикателства, които плануваме в бъдеще.
И ужасно много се надявам да ви е харесало видеото, защото аз вече съм го обработила, остана само да добавя този кадър и за сега много ми харесва. Та надявам се и на вас да ви харесва. Ако е така, може да оставите лайк, да се абонирате за канала ми и да коментирате нещо, ако искате. И ще се видим със сигурност другата година. Мисля, че това ще е последното видео за тази година, но кой знае. Благодаря ви, че гледахте.